Димитрова, Даниела Димитрова. Съдът приема, че не са налице процесуални пречки за даване ход на делото в днешното съдебно заседание, както и че не са налице предпоставките за ограничаване публичността на процеса, поради което делото следва да бъде разгледано при открити врати. Съображенията на съда за това са следните. В съдебното производство съдът е компетентен да разглежда всички въпроси по делото, член 27, алинея 1 от НПК, включително дали то следва да се разглежда публично или при закрити врати, съгласно разпоредбата на член 263, алинея 1 от НПК. Преценката по този въпрос е с конкретен обхват и съдържание и при формирането й съдът не може да бъде обвързан и поставен в зависимост от решението на други органи, на които са предоставени широки правомощия, както по отношение поставянето, така и промяната и заличаването на грифа за сигурност. Затова, предвид присъщите на съда контролни функции и с оглед изпълнението на задълженията му, проистичащи от международноправните ангажименти за охрана и поправене на нарушенията на фундаментални права и недопускане на тяхната повторяемост, съдът приема, че следва да реши сам този въпрос, без да е необходимо спазването на процедурата по член 31 от ЗЗКИ, когато делото вече е в съдебна фаза. Публичността е процесуална ценност, която гарантира справедливостта на съдебния процес в демократичното общество. Тя служи за обезпечаване равенството на страните в състезателна процедура чрез предоставяне на равен и неограничен достъп до материалите по делото с оглед формиране и провеждане на ефективна линия на защита.